Господин Янев, трябва да започнем по някакъв начин това интервю. Изключително емоционален двубой за вас, изключително емоционален двубой за Ботев Враца. В крайна сметка обаче равенство за вашия отбор. Какво не достигна на тима, за да си тръгне с трите точки? Имаше и достатъчно много ситуации. Не играхме по начин, по който трябваше да играем. Не смятам, че борейки се за оцелееме, трябва да излежем по този начин. Един отбор, който се бори да оцелява, трябва да вложи всичко, което има в себе си. До тук бяхме перфектни в работата, която вършихме, но в крайна сметка всичко опира до това всеки от нас да извади най-добрите качества от себе си и да ги покаже на терена, без значение колко е тежка ситуацията. В един двобой изглеждахте сякаш безпомощен, множество ситуации за Ботев Враца. И се чувствам безпомощен. Единствено на моментни неточности ли отдавате или просто и напрежението си казва думата в тези ситуации, защото наистина имахте достатъчно. Какво значи напрежение? Дайте това нещо да го спрем. Напрежението е за всички. Ние взем на терен с ясната нагласа и ще играем футбол. Не е така. Аз като треньор знам, че има напрежение, защото нямаме добри резултати. Но това е част от работа, ние трябва да го преодоляваме в определени моменти, за да може да даваме най-добрите резултати, от които сме зависими, от които се нуждаеме, от които клуба иска от нас. Не смятам, че трябва да оправдаваме каквото и да било поведение с напрежение, защото играем срещу отбор, който няма никакво напрежение и трябва да покажем, че показвайки по-добър футбол, заслужаваме място в елита. Днеска не го направихме. Това е отражение, резултата, отражение на играта ни. Макар и преди изиграването на останалите двубой от кръга, как смятате, че това равенство ще повлияе на шансовете на Ботев Враца за спасение и евентуално? Ясно е, че вероятно и във вашите планове влиза и евентуален бараж, но какво от тук насетне следва за Ботев Враца? Трябва да изчакаме другите матчи да свършат и оттам нататък можем да си направим сметка дали имаме шансове в последния матч или нямаме такива. Просто съвсем по-елементарно. Благодаря ви, пожелавам ви успех.